Вика, какво? Speak English! Левак! Не е та, която търсех, ама... Майка ти в газа. Ще ми направиш една фотка. Вече ти правим две. Така ли? Вече познаваме те. Чакай, момиче. Чакай ще ми оплетеш нивите. Но обратно снимай, брате. Да. Ай. Ай, мърде, бе. Какво седиш там? Трябва после си кръщава, ще ги пускаш. Ча да направя още едно контрол за метане там и те връзвам. Само се пази се. Бах ти! Казах ли ти? Това е американка, лата. Аз 100 пъти минах покрай главата. Бегай, бе, бате, къде тръгна? Не можач! Бати красивата американка. Не е така с пръчката, че я строшиш. Става, не дей да мяташ. Да, не дей. Сори, бате, трябваше да пробвам. Видя ли колко пъти минах оттам с моите мухи? Сеш се? От първото метане. Американка. Мама ти ми. Кога си място на бъдата? Не, тя отива в реката, така и не я чама. Гледай сега как ще ми... Какво? Четвърта? Как се слизат на тъмните след? Бате, ти луд ли си, бе?
Гледайте кой на карата. Пускай да фото. Гледай как знае на къде иде. Абе, не ли да се върне към течението, бе? Та голема. Иди си е така в страни, аз ще подходи нагоре. Ще е претрил. Беженото е нагоре, ей! Машкара си! Ева само! Чай, че ще ме претрие, бат. Леле, бате, тя къде че иде, бе? Да. Тя е готова да тръгне. Може малко да натегнеш това. Аз с пръсти леко го да, че натегна. Бате, къде отиде това, бе? Това всеки път и накрая, последния път от тебе се занимавам с тебе цял ден си щупих пръчката, защото той така ми каза да направя. Аз? Ти? Но тегай ги, бе! Какво се занимаваш с тези цикалки, бе? Тази войка да идва тази риба, какво прави да ти, нормален ли си? Още горе трябваше да я спреш. Как ще я спрем, бе? Ти лут ли си, бе? А брате, гледай моята войка, каква също ще ми риби, брат. А? Къде си? Ще ги видим на формата. Аре бе, сбищеризон си. Аре, момчето гледай на топи и гъпте. Тя нека да отиде у кръсталак. Бате! А? Нема ли да се умори най-накрая, бе? Пусти влакното, бе! Бе, как ще ми я скъса, бате? Е, бати майката, бат. Не дай бе толкова близо до мана, бе. Шаре, какво стана, бе, маняк? Леко, бе. Оуин!
9,50-ката един час. Леко, че ми настъпваш. Замръзна ли? Ама за малко на топло. О, бати красивия машкар, бат. Остай го са. Какви американците закачили. Сега че я закачим. Ще се е закачила, нека как е разправил стата. Сега трябва снимка. Памова. Че дуария няма фанен, бат. Левак, аз приключвам, може да си ходиш. Не моженчо! Ти само ходиш от малите колата да хванат риба ми. Нема, той ми е кетна. Много красива. Може ли да ви снимам? Ма може, разбира се. Като за отсигава. Директно. Дай по-ще го чисти ли? Чакай бе, чай нали рибата трябва да си отмори малко. Какво да си отворите, не е да пана един път. Тя починала, бате мога да стигне до... До циганския. Както циганския, тя ще иде до това. До Хайредин. Какво стана бе, бат? Чакай, че се оплет. Нека хубаво я разправил джук. Сега че Със сигурност не е нашия шоу, нашия тук си играе 40 минути. Да. Не, хубава балканка, много. Хубава, да. Always. Утре. Чай, садчица си имаме тук. Какво са, домашен любимец ти ще си развеждаш с тея в ръката? Да. Ще я теглиш така. Ще изчака да починеш да закачи. Гоше, мани тази пръчка от тук и свърли я назад, бе. Ти само мърдаш и такова некоординирано. Не са ми тафили въдиците. Не бе, я ги донесох тук, ама се оплетва и може да спре. Я, некой ми направи една снимка. Всичките правим снимки, видео, фотографии, не знаеш какво се закачи по-добре. Към е този колец, бе! Айде, този канал база от тук. Батуто се е разложил и е напълно. Мани я направи да си дай ръцете и излезе 70 пътица. Айде да ти го набия устенцата. Това го изражете. Няма да го режа. Люска, ела бе, люска! Бе, Люси! Чекай, ще го ще го пада. Чай да си почива. Заеби ги ще ги оправим, бе, не бой се, бе. Абе, ела тука, бе, ела сой си очилата, бе. От тази въйца заби като колец там, бе, къде я понесе, бе? Нема ти ще клекнеш. Да намокриш мъдата. Хвърли я тука, бе, еби майката. Ето, това за първи път лови такава риба. Не мога да фокусирам. Айде. Айде, стига толкова. Първия, че ще клавира. Айде. Ама в кепа. Кепа е хвърли да може филенцето да... Това че го изрежем. Пущам я. Айде, пущам.